Мамо! Тате! Бъз! Ехо! Има ли някой? Мамо! Ехо! Къде сте бе хора? Къде сте бе хора? Търся ги навсякъде. Къде може да са? Къде може да са? Колите са в гаража, а багажа го няма. Багажа го няма. Това означава, че май... Съм сам вкъщи и мога да си правя каквото искам! Yes! За първи път къщата е само моя и мога да взема любимия трамплин на Бъз, да скачам на него и да се тъпча с любимата ми храна. Отивам! Бъз няма да ми се сърди, защото той е толкова голям, че въобще това не е за него. Любимата ми храна, трамплина на Бъз. Ура!